Къде си? Здравейте, приятели! Днес ще правим видео на 99 нощи в гората, въпреки че е 7:30 вече, но както и да е. Значи от един ивент парти сега имаше 46 диаманта. Сега ще дойде и тук на магазинчето. И сега какво има? Има ли Base Defender? И на сток. Нали Base Defense? Не. Да. На Base Defender бяха уния траповете. Купих. Добре. Аз съм на 22 дни. Добре, сега къде ще влизам? Къде влизам? Добре, хайде, идвай тук. Ето ме. Айде, влизай в средата. Това ти ли си? Да. О, не. Трябва да се пътна назаден. Както и да е. Така, нищо не се е случило. Добре. Взимам си тази старата, взимам си новата клавиатура, която не е свързана с писите. Сега вече... Хора, аз на другия акаунт съм с 200 няколко дни, така че... О, аз вече имам Base Defense. Значи на компютър е най-яко. Е така. Чуваш ли кракването? Да, айде на First Person. То винаги се играе на First Person. Кой не играе на First Person? Сега събираме дърветата отвънка. Добре, ама побързай. Не ги пускаме в огъня. Сега ще ти покажа. Аз ще слагам Base Defense, да знаеш. Тук ги слагаме клонките, а ето тук дърветата. Така ще вгледаме огъня 6 лево. Добре, значи аз ще сложа едни Base Defender. Не, няма. Виж, като... Да, ама то нали първата вечер изобщо не нападат. Ама... Снимаме. Ники, снимаме ли? Еми да. Значи тя... Къде ги слагахме? Ето. Бах ти многото дървета. Аз слагам в кемпфайр. Румина! Дай. Ой, той. Добре, ще намалява. Ето го намаляваме. Още. Добре. Не, няма да е. Намерих това за опитомяване на живот. Сега ще ти донеса едно. Аз тия не ги ползвам. Елена е умрял. Верно ли разбираш? Елена е дет. Ти носа, че една свирка. Тя слушай, трябва да намерим бандажка и да я пуснем на човека. Нали, на Елена. След което трябва да го нахраним. За какво са тия рога? Слушай ме, трябва сега да го нахраним. Първо да го апгрейдим с бандажки. 2 бандажки ни трябват. След това трябва да го нахраним. И то Елена ще ни заведе в неговата пещера с неговото дете и техните там работи.
Там ще отворим много добър чест. И след това на всяка една силна битка той ще идва и ще го убива хората, без те нас да ни убиват. Значи, викаш, че Елена няма да убие нас до края на играта. Не, той няма да ни убива. Чакай да е. Трябва да извън файла. Добре. Окей. Значи... Аз слагам Base Defense. Да слагам ли? Да, слагай. Не го слагай там, не го слагай. Тук с края, ако си в колата, през да ти пречи. Говори си, играй си. We are the champions. Добре. Готови изхабих Base Defense. We are the champions. Ма то не може ли на Фея да го съживи този Елен? Не. Ние трябва да го съживим. Защо пък точно ние? Ами ако ние го съживиме, той ще ни помага в битки. Ако не го съживиме, той ще стои така до края на играта. Ами да си стои мъртъв и така. Добре, намерихме базата на култистите. Аз ще го съживя. We are the champions. Може да се хваси. Дай. Трябва ни храна. Ще ги имам да става. Яш. Давай Ники Ток. Да, забравях да кажа. Каналът ни вече се казва Ники Ток Games. Вече официално. Вече не е Клашет. Защото то не стоеше чак толкова. Аз имам копия вече. Какво? Копия имам. На кой левел ще стане? На левел 4. Значи на ония парти от какво умря? От култистите на едно адски силно място, нещо като диамантената пещера, само че пак е доста така силно, само че има доста готини честове и там ме убиха 3 с буздогани и така. Добре. Трябва да остана така. От другия ми акаунт имам мистер Бандажка, ама тук сега нямам. Мистер Бандаж. Не, аз мога да умра от глад. На много малко. Аз от другия ми акаунт съм на 102 Преди ден. малко огъня го сложих на 100, сега вече е почти изгорял. Нищо. Ами, защото... Ти за първ път ли играеш 99 Nights? Не, ама... Моля се на достъп. Готово.
сега трябва да намеря някакъв морков. Да, ти ще кажеш морков. Значи, сега няма да му давам морков на този зайк, защото сега по-важно е аз дали ще оцеля. Търси бандажки. Значи, ако Елена ме подгони, свършени сме. Защото почти не мога да спринтя. Аз съм Той не може да те гони, защото той е умрел, Елена. Да, но аз ще умра от глад. Ето, умирам от глад. Съжалявам. Умрях от глад. Айде, дай play again. Даваш ли play again или не? Ох, и двамата умряхме. Да, готово дадох. Окей. О, добре, Base Defense ми е запазен. Defender. Сега, значи единият трябва да събира дървета, другият трябва да събира храна. Смятам аз да събирам храната. Ако искаш. Ти да събираш дърветата, искаш ли? Добре. So the Sweet are the champions. Тук оставам неизпекана храна. По-скоро давайте огън, аз храната съм адски добре. Добре. Значи, умрях, защото не намирах никъде моркови. Ама кога на последните ми секунди живот намерих морков, ама вече беше късно. Айде бе, къде ми отидаха труповете? Бе. We are the champions. We are the champions. Bunny food, bunny food. Давай огън, давай. Добре де, чакай, че тук ми е толкова бърза мишката. Как не ти е трудно да играеш в лаптоп? Не, лесно е, просто като ми е бърза мишката. А пък сега ще трябва да и търся батерията на по-бавната. А пък иначе мога да таковам батерията. Мога да сложа на старата. Да сложа ли на бавната мишка батерията? Аз не ги разбирам тези неща. Има и тази батерия. Къде ми е старата мишка? Бавната мишка. Ето ми. Оф, няма да спреш явно с огъня. Не, готов съм. Така. Я слагам на стена. Сега съм с по-бавната. Дето не съм и свикнал на нея. Тя като че ли няма такива извити бутони като на моята и чувствам некомфортно. I changed button. Взимам си новата.
Значи аз сега ще сложа да апгрейднем с това крафтинг бенч. Ще го апгрейдваме ли? Да. Значи аз имам една друга. Чакай, дай ги тези неща. Кое? Ей, тези работи, които си купил, ще ги сложим ей така, едни до Това е други. base defense. Това е base defense. Дай ги всичките да си покажа кафтри и кутистите ще умират. Знам бе, ей така едно в друго да ги слагаме и ще умират. Не, значи едно тука, едно ето тука. Ей тука Къде? едно. Е Къде тука. съм тук? Не бе, не, ето. Дай ги, аз ще ги сложа. Чакай малко. Не там. Не там. Човек на този свят няма как така да умират. Добре, за сега толкова. Ама те как се апгрейдваха? Как можеше да ги апгрейдвам? Как се апгрейдваха тия Base Defender? Те не могат. Служи си банифута. Каза, какво си имаме за гудсак? Сега какво ми иска? Добре, лув 5. Отивам да браня вълци. Не да браня, а да трепа. Значи, гледах един трик в YouTube. Ей така. Не може да се махне. Ето го, Елена. Някой трябва да го ревайвне. Ако имаш бандажка. Не. Пет кожа. Имам 2 кожи от вълк, ела да ги вземеш, намерих детето. Добре. Къде са кожите? Виж, то няма мап. Построи мапа, аз сега ще ги донеса кожите. Трейдера ще се махне и ще бъде доста лошо. Къде е компютъра? Къде съм аз? Аз съм поне на 30 см от компютър. Давай. Имам 2 клавиатури. Едната на лаптопа. Ето. Добре, къде са? Окей, купих се. Ма къде Копия. ги сложи? Ето ги. Ето го. Бързо. Така, какво да си купа? Аз ще си купа копия. Значи, мисията ни е да оцелем поне 5 дни. Сега на кой ден сме? Втората вечер, нали? На втори ден сме първо. И пети ден е адски малко. В смисъл, аз ще закарам до 200 и някой ден. Да, ама. Да, приятели, аз след малко ще се присъединя. Да, аз след малко отивам да вечерям. Добре, приятели. Да, до 5 ден така. Има един бениф.
Ама какво Ганес? Гамес? Геймс? М. Еми да, вместо М съм натиснал Н. Готово. Дя- Някой е убил моето филе, Лена. Преда го има ли го на кемфайра? Не. Вид акс. Микровълнова. Взимай някакви болтове да апгрейднеме. Да, аз трябва да взема една микровълнова. Ама какво беше това? Окей, аз сега да затварям след малко. И следващ път ще стигнем до 200 някой ден. Добре. Значи, приятели, това е първа част от няколко. Добре. Така. Апгрейдваме крафтинг бенджа. Събирай дърво за скрапа, че съм крафтнал едно нещо, което може и да не е баш най-доброто. Да, и аз такова бях крафтнал. Добре, айде, това е втора част. Очаквайте. Това е първа част, очаквайте втора част. Ама ти какво ти трябва да таковаш, така ли? Yes. Добре, бе, остани поне до 5 ден. Другото ча... Чакай, спри. Я пак. Служиш чак. Айде. Чао. Чакайте втора част от нас. Така, приятели, аз ще стана до 5 ден. При нападането, не знам, може и да умра. Имаме храна. Така. Чао. Така.
Трамполино, кокомело, капибари, кокомело. Чимпанзини. Да, точно днеска е нападането. Доста лошо. Точно днеска е нападането. Значи е така трябва нещо. Е така. Който да е 0. Ако намеря пистолет, ще бъде доста добър. Защото толкова 3. Значи, ако успея да се преграда, да, аз имам и копия. Имаме 3 дървета. Наложена без сяра. Ето за това без дефендера е много важно. Да. Вече можем да сме да, значи е така, че без дефендери няма да ги покрива, защото така те от тук ще минат така. Да, шелфери може да го покрива. Да, тук има механи. Тук мога тази полицията да покрива. Ако намеря резачка в голямото дърво, мога да го отсека. Ден 7 сме вече. Ще ми трябва 5 болта. Какво е? Добре.
Слушай ми трябва. Алфа Reset. Значи тия без дефендери, без нито... Значи сега трябва да събера дървета в това. Давай, приятели. Надявам се това видео да ви е харесало. Вие не забравяйте да харесате, да се абонирате за канала, ако искате още такива диви видеа. И очаквайте втора част. Ето, чао, чакайте втора част. От мен. Чао.